Петър Петров, първа реплика, Искрен Митев, втора реплика. Господин Ганев, защо не напомните на парламентарната група на Продължаваме Промяната, Демократична България, че ние от ВЪЗРАЖДАНЕ също имаме място в тази пленарна зала и като сме гласували за включването на точката в дневния ред, това означава, че ние имаме възможност сега да изразим нашата позиция, което и правим, тъй като само ние говорихме до момента, имахме изказвания по тази точка. Първото беше даже на ВЪЗРАЖДАНЕ. Защо да напомните на парламентарната група на Демократична България какви лицемери са? Защото вчера, когато предложихме създаването на временна комисия, която да провери дали наистина министър Йовски е бил принуждаван от двама народни представители от парламентарната група на Продължаваме Промяната, Демократична България, Кирил Петков и Божидар Божанов, да сключва сделка с конкретна фирма за 600 милиона лева обществена поръчка, тогава лицемерно 2/3 от парламентарната група на Продължаваме Промяната, Демократична България не гласуваха, макар че бяха в залата. Гласуваха само 22 души, за да могат после да обясняват, че са гласували за. А реално те не гласуваха, за да не се съберат необходимите над 88 гласа за. И така тази временна комисия не беше създадена благодарение на договорката, в която участваше парламентарната група на Продължаваме Промяната и Демократичната България. И така ние нямахме възможност вчера да се изказваме по такава комисия. И именно затова ние днес сме на тази трибуна, точката е в дневния ред и ние ще покажем на българската общественост какви лицемери са търгашите от Продължаваме Промяната и Демократична България, ако въобще гласуват, ако въобще влезат в това гласуване, или ще направят лицемерното гласуване като вчера, когато 2/3 от тяхната група не беше в залата, но не гласува нарочно в договорка с ГЕРБ и с ДПС. Благодаря ви. Господин Митев. Уважаеми господин председател, уважаеми колеги! Господин Ганев, не знам дали е за втори клас математика, но дори и най-неграмотните от вашите народни представители могат много ясно да преценят, че ГЕРБ и ДПС нямат достатъчно гласове да вземат никакво решение в тази зала, господин Ганев. Така че на тях им трябва патеричка. И тази патеричка в този случай е ВЪЗРАЖДАНЕ. И вие имате един принцип, господин Ганев, и той е много ясен. Този принцип е следния. Ние плюем по ПП, но когато трябва, сме в услуга на ГЕРБ и ДПС. Прекрасна позиция, господин Ганев. Поздравявам ви с нея, да ви е честито. Има ли трета реплика? Трета реплика, заповядайте. Благодаря, господин председател. Господин Ганев, вие пропуснахте нещо много важно тук да кажете, че медиите на управляващата сглобка, една от медиите Капитал, е описала в много черни краски съответния кандидат за подуправител на Здравната каса. Ами те сега ли се сетиха, че ГЕРБ ще назначат подобен човек? Ами те не знаят ли как управлява ГЕРБ? Ама да не забравяме, 47-то Народно събрание, те същите обясняваха колко корумпирани коалиция са ГЕРБ, колко корумпирана партия са ДПС, а в момента заедно управляват с тях, заедно с тях избират разни промени в законодателството, да се назначат подуправители, да се назначават всякакви позиции, заедно избират тези позиции и в крайна сметка в последния момент разбрали, че видите ли, този човек не е светец. Ами нормално. Не знам толкова ли бавно загряват, мислех си, че от Харвард загряват по-бързо, но явно българският реалтан си е български. Но между другото и застъпете се тук за господин Петков, в момента му се скараха много сериозно преди малко от ДПС. Застъпете се, моля ви се. Благодаря. За процедура, госпожо Нинова. За процедура. Нека да чуем процедурата и ще ви дам възможност за дуплика. Господин Георгиев искаше процедура, трансформира в реплика. Така че заповядайте. Има дуплика, да, но кажете си процедура. Господин председател, може би целият български народ видя през камерите какво се случва тук на първия ред.
естествен изход е от ситуацията, в която ни вкара с глобката. Това напрежение очевидно ще ескалира. През цялото време повтаряме, че се събрахте, за да разпределяте порциите на властта. Преди малко тук се размениха такива думи, добре, че не ги чу българския народ, може би само видя картината. Такива думи и такива взаимни обвинения между Пеевски и Петков, че просто това не може да продължава като управление на държавата. Особено когато става въпрос за здравеопазване, за 8 милиарда. Ясно е, че не можете да си ги разделите. Излезте отвън и се разберете като мъже. Не викай на мен, господин Пеевски. Двамата си викат. Не викай на мен. Основният виновник да стигнем до тази ситуация в държавата се казва Бойко Борисов. За процедура. Ама сега седи и ви гледа сеира. Каква е процедурата, госпожо Нинова? Правя процедурно предложение. За да спрете да превръщате парламента в място, където се правят сделки, разпределят пари и порции, извиват се ръце и се прави рекет между депутати. Предлагам 15 минути поне почивка. Излезте навън и се разберете като мъже. Борисов знае как става. Ето, тръгна навън. Излизайте и вие. Разберете се и спрете да тормозите българския народ и да употребявате властта само за собствените си пари и интереси. Моля за 15 минути почивка, за да се разберат. Господин Председател, изключително важно беше това обсъждане точно днес, защото в крайна сметка от ПП-ДБ трябва да се научат, че не могат да се крият постоянно и вечно да им е виновен Борисов и Пеевски. Трябва да разберат, че те са обслужващия персонал на тези двама лидери на партии и като обслужващ персонал трябва да си изпълняват всичко това, което им се спусна тук като изискване. Но лицемерието им в крайна сметка трябва да знаят, че освен казано е и написано. Освен това, което вчера обслужване направи лицето Лорер спрямо Пеевски пред националните медии, всичко това, което каза и се сложи на лидера на ДПС, ще цитирам какво казва на 6.7.2020 година Христо Иванов. Босът на този отровен кръг е Пеевски. В България тече чистка, като целта е подготовката на едно бъдещо управление, в което Пеевски ДПС да имат по-видима роля, а Борисов да стане още по-зависим или заменен с някой нов Орешарски. Извинявайте, това, щях да кажа Сорос Денков, това Денков ли е този нов Орешарски? Защото това се получава към днешна дата. Обслужващия персонал на ДПС и ГЕРБ прави всичко възможно да направи това, което се изисква от тях. И в момента, в който се издига кандидатура за подуправител на Здравната каса, когато те са подкрепили той да бъде и в комисия са гласували за него и са казали всички най-хубави неща за него, а ние в комисия сме се изказали против тази номинация, в момента играеме многострадалната Геновева и колко сме непорочно заченати. Не, не сте. Не, не сте. Вие сте напротив всекидневно обгрижвани от ГЕРБ и от ДПС. Всекидневно. Да не казвам точната дума какво правят с вас. И такава ви е ролята, така сте се поставили в тази роля. Защото сте обслужващ персонал лично на Пеевски и на Борисов. Лично. Всеки един от вас. Защото ги гласувате тяхните неща, които искат. Защото тук имаше хора, които се кълняха, че няма да подкрепят правителство с ГЕРБ и ДПС. Едни си рязаха ръцете, други пееха песни за какъв лош човек е Пеевски. И сега какво се случва? Обслужвате ги всекидневно. Има много по-точни думи какво им правите. И вие си ги знаете, защото ги правите тия неща. И това, че сте срам и позор, не е пред мен и не е пред тази зала. Срам и позор сте за вашите избиратели. И там ще давате отчет пред тях, пред никой друг. А днес е пореден етап. И няма да ви минат номерата, защото именно вие сте тези, които сте одобрявали първо да има избиране на подуправител на Здравната каса, второ конкретният човек да бъде точно той и сега да се правите на много обгрижвани и много
наказани. Не, няма да ви минат номерата. Трябва хората да видят за каква стока сте. Трябва да видят и това, което се случи за пореден път. Кирил Петков да бъде Времето, господин Ганев. с думи просто наврян във ъгъла. Да не казвам и точната дума за какво чу.